Вълшебното камъче от Дамян Дамянов. Детето си донесе бяло камъче. Обикновено, улично, най-дребно. Търкалянко, окалянко, но само, че не знам защо наречено вълшебно. Заспивайки го мушна под главата си, а майка му го дръпна. Фу, че мръсно! Но е вълшебно! Ревна и замята се вълшебничето такова невръсно. То прави чудеса. Цари са катите, умрели съживява, главни храни. Претъпкано с лъжите най-крилатите от приказки, от книжки и екрани. Глупачето заспа в ръцете с камъка. С оня камък, ръбест, кален, мръсен, след който даже ни търчим с измамата да го намерим пряко възрастта си. И спейки, и честито, и измамено, лъпето рече с полушепот весел. Светът е пълен с вълшебни камъни, но вие не ги знаете къде са. Слушахте стихотворението от Дамян Дамянов «Вълшебното камъче». До нови срещи, мили приятели!